Здравейте, вие сте с Още от деня. Парламентът започна да обсъжда начина, по който ще бъдат доставени ваксините срещу COVID-19. Утре темата влиза в пленарната зала. Стана ясно и, че започват да се купуват хладилници за съхранението на ваксините, а подходящи хладилни камери се търсят на територията на целия Европейски съюз. За справяне с нивата на пандемията у нас, за антикризисния бюджет, икономическите мерки и оценката на БСП за действията на управляващите ще говорим днес. Вижте кои са гостите. Справя ли се държавата с кризата? Каква е алтернативата? Коментар на Крум Зарков, член на изпълнителното бюро на БСП. И още, къде се крият корените на българската азбука? Разговор с автора на предаването «България от край до край» Йордан Димитров и историка, професор Казимир Поп Константинов. Започваме първия разговор в предаването ни. Тук е Крум Зарков, заместник-председател на групата на БСП в парламента. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Готови ли сте да обсъждате закупуването на ваксините от AstraZeneca, Sanofi, Pfizer и BioNTech? Темата влиза в пленарната зала утре. Имате ли достатъчно информация, за да можете да вземете решение? Днес, надявам се, е била доставена още информация по време на заседанието на Здравната комисия. Решението, което се предлага на парламента, е всъщност да одобри някои действия на правителството. Това решение има за цел по-скоро да разтовари правителството от някаква отговорност. Не е то ключовото. Ние утре, след като се запознаем с цялата налична информация, ще оповестим и нашето становище. Но замислих се защо именно управляващите всъщност да вкарват тази тема в парламента и извън характерното им бягство от отговорност, си мисля, че това е още едно показателно действие за цялостния ми проблем при управление на тази криза. Вие казвате, че премиера бяга от отговорност, но днес се беше оповестено създаването на координационен съвет, който ще отговаря за националния план за вакциниране срещу COVID-19. Вие искахте ревизия на този национален план от 2006 година, като че ли премиера ви е чул? На друг план. Ние от самото начало настоявахме да се прилага един национален план за действия при пандемия, който съществува в България от няколко години, който беше актуализиран към 2017 и който гарантираше, че няма да се случи това, което се случи, а именно едно хаотично движение напред-назад, което допълнително да изнерви, издразни и оплаши хората. Ревизия на този план обаче вие искате някъде от октомври месец. Да. Не искате още от март, когато започна пандемията, за да казвате, че през летните месеци сте щели с вашите идеи да регулирате много процеси. Вижте, от самото начало, още когато се поставиха въпроса за извареното положение, ние настоявахме за предвидимост. През март месец настоявахме да има закон, специален закон, и не съвсем такъв, какъвто беше представен. След това заговорихме за този план. Сега на дневен ред обаче е друг план. И то е планът за вакцинация. Започнахте с актуалността, с това, което ще се случи утре в парламента, с закупуването на ваксини. Закупуването на ваксини е единия въпрос. Какво ще се прави с тези ваксини е големия въпрос. Как ще се администрират те? Чухме, че ще има и национален план за вакцинация и именно заради този план, доколкото разбирам, ще бъде създаден още един координационен съвет. Оставям на страна факта, че ние сме, може би, единствената страна в Европа, която първо купува ваксините, пък после решава какво да прави с тях. Не вървят ли паралелно тези два процеса? Не, би трябвало националния план да върви далеч преди това, защото когато знаете какво и за какво ще ви е нужно, тогава го купувате. Нали? Такава би трябвало да е логиката. Но дори това не е, да кажем, големия проблем. Такъв план трябва да бъде изработен и хората да бъдат спокойни, че тези ваксини ще се поставят доброволно, безплатно и така нататък. Все уверения, които чухме и за които ние ще настояваме напред. Вижте, големия проблем, ако позволите, и това са само илюстрации, е, че правителството ни от самото начало, както в цяла Европа има санитарна, здравна и социална криза, тук имаме още една – политическа. И тази политическа криза, изразяваща се в ниско доверие на правителството, принуждава същото непрекъснато да се плаши да вземе решения, а в същото време, когато най-сетне се реши, да ги обезпечава с още куп безмислени процедури, щабове, съвети и така нататък, което ги прави в крайна сметка
слабо ефективни, за съжаление. Добре, вие подозирате, че този план за вакцинация няма да бъде направен добре, но за сега имате само подозрения, нямате никакви доказателства за това. Значи това е един от големите проблеми, че плановете, за които ние с вас днес си говорим, са само изречени на брифинги. Още не сме видели нищо черно на бяло. Когато видим, ще се произнесем. Да, предстои утре да стане ясно и по време на обсъждането, може би, някои детали от този план. Днес поискахте изслушване на премиера Борисов в пленарната зала. Това искане не беше прието. Причината беше оповестената от екоминистъра в петък оповестения проблем за наличие на водна криза в Бургас. Но като че ли този проблем е туширан? Вчера разбрахме, че 600 милиона лева от ВИК холдинга ще бъде платено, за да се изгради трасе, водно трасе в Бургас. Позволете ме да се усъмна, че проблемът е туширан и той не може да бъде туширан просто така. Проблема с ВИК сектора и въобще с водоснабдяването в България е много сериозен. Ние имахме възможност да го обсъждаме по време на една криза скорошна в Перник. Тогава стана ясно, че има такива градове, областни градове губят по 90% от водата си. Това няма да бъде решено сега с една тръба. Защо искахме да изслушаме министър-председателя? Между другото, ние го каним за изслушване и го искаме да го изслушаме по въпроса за ваксините, за плана. Въобще всички тези въпроси, струва ми се, трябва да бъдат обсъждани в парламента, включително с правителствения ръководител, който не сме виждали там отдавна. Но влиза един министър изведнъж и започва да обяснява на нас, народните представители и на целия народ, че един областен град от ранга на Бургас и цялата му околия ще останат без вода след няколко месеца. Обяснява също така, че това е ясно на правителството много време, но нищо не се прави, защото, цитирам по памет, пиарите решават. Обяснява, че куп длъжностни лица бездействат по въпрос, който е от първостепенна важност за хората, за техния живот. Няма да спекулирам да кажа, че ние се намираме насред и безпрецедентна здравна криза. Безводието сега е най-малко. Последното нещо, което трябва. Минути след това идват други министри, които обясняват, че първия ги говори тези работи, защото, видите ли, изкарал наскоро COVID. Явно нещо не е добре. Министър-председателят го няма, но вика един от тях след време и казва, решена е кризата. Дни по-късно обявяват, че ще правят там извънредно положение, за да я решат. И сега пак е решена кризата. Не може нито една криза, госпожо Обретенова, да бъде решена по този начин. Особено криза, която изисква дългосрочни инвестиции, многомилиардни инвестиции и ангажиране на цяла една много сложна система. Съгласна съм, че това е криза, но за нея бяха приложени кризисни мерки. Поне така ни се стори на нас, наблюдателите отстрани. Вчера екоминистъра беше в Бургас и той казва, ето ги кризисните мерки, така ще бъде решен този проблем. Но въпреки това, вие сезирате прокуратурата на базата на всичко, което беше изнесено от екоминистъра в петък. Да. Какво очаквате да се случи с това сезиране на прокуратурата? Очакваме, разбира се, прокуратурата да извърши проверка и да се произнесе върху това дали в неизнесените данни не се съдържат и такива, които могат да съставляват престъпление по наказателния кодекс. Но какво визирате? Какво подозирате? Какво престъпление и кой го е извършил? Когато се твърди, че длъжностно лице е запознато с проблем, от който могат да проистекат вреди за огромна група хора и не взима никакви мерки целенасочено по този проблем, това, без да искам да, няма да квалифицирам в ефир, но мисля, че има текст в изборния кодекс, в наказателния кодекс, простете, който съответства на това деяние. Но по ВИК, надяваме се, прокуратурата да свърши работа. Ние от наша страна ще пуснем необходимия сигнал. Да не се надявате, но да се случи това, което се случи при кризата в Перник. Имаше арести на министри, подведени под отговорност замминистри. Имаше и министри, и замминистри, подведени под отговорност, но аз не бих си позволил да квалифицирам или да насочвам. Но действително тази аналогия се налага някакси от само себе си. Но една дума, ако ми позволите, защото казахте кризисна мярка. Проблемът на ВИК
в България и на възстановяване не се решава с кризисни мерки. Както в много други сфери, той изисква дълбоки и дългосрочни реформи, а не да се запуши една дупка, да се прокара една тръба. ВиК Холдинг работи от началото на годината. Той беше създаден с 1 милиард лева в него. Вчера говорихме онзи ден тук в нашото студио за това, че регионалното министерство предлага нов законопроект за ВиК, който по съвсем различен начин да регулира този процес. Думите ви потвърждават тезите ми, че не се знае какво се прави, но за ВиК холдинга и въобще за този 1-милиарден конгломерат, той беше създаден на времето, ако не ме лъже паметта, за да се отремонтират и ремонтират язовири, които са в тежко състояние и да се следи. Аз не знам дали има ремонтирани язовири от тогава. Задавахме въпроси преди време какво се случва с тези пари, кой извършва тези ремонти, има ли такива въобще. Съвсем не е ясно какво се случва там, но до сега, година по-късно, не виждаме особен резултат. Сега ще питате прокуратурата. Да, Валери Симеонов каза в нашото студио, не случихме на опозиция. И той визираше вашия антикризисен бюджет. Мерките, които предлагахте между първо и второ четене и които вие твърдяхте, че са по-адекватни от тези, които предлага и прие правителството и управляващите. Защо казвате, че този бюджет ще стигне до март? Сегашния ли? Да. Значи сегашния бюджет се характеризира наистина с едно харчене, за което прозират и предизборни цели. И затова определихме, между другото, вчера излезнаха и доста становища на работодателски и други асоциации, които виждат, че включително антикризисните мерки ще бъдат някакси концентрирани така, че рогът на изобилието, някой спомена, да се излее февруари-март. По отношение на нашия бюджет и подминавайки репликата на Валери Симеонов, защото ние имаме по-голямо основание да кажем, че не сме случили на управляващи, ако той още се смята за такъв. Ние предложихме цялостен алтернативен бюджет, в който имаше нов начин за приходната част и друга философия за изразходването й. И ако той беше цялостно прият и ако господин Симеонов си беше направил труда да вникне в него, вместо да отгласува против над 200-те ни предложения, щеше да види, че в него, дори накрая, крайният резултат щеше да е по-малък дефицит, отколкото този заложен в бюджета, който Валери Симеонов подкрепи. Вие оповестихте тези цифри, наистина, те бяха такива. Въпрос е дали изпълним подобен бюджет, алтернативен, който вие предлагате, но да приемем, че след няколко месеца има избори. Да приемем, че вие печелите тези избори и успявате да управлявате. Ще ревизирате ли този бюджет за 2021 година? Аз мисля, че което и да е... И в коя част най-вече? Което и да е следващото правителство, и не го казвам само аз, съм много експерти, и само ние от БСП, но и много експерти се произнесахме, че което и да е следващото правителство, най-вероятно ще се наложи да ревизира сега приетия бюджет. Най-малкото, защото той беше предприет в една обстановка, която рядко се измени, рязко се измени. Дори локдауна, в който сега живеем, не беше предвиден, когато се изготвяше този бюджет. Нещо повече, правителството непрестанно твърдеше, че няма да се стига до такъв. Всички тези нови мерки, които се залагат, всички тези компенсации, които ще се наложат, не са отразени в сегашния бюджет. Те са с пари от европейските програми. Всеки един от министрите и снощи в предаването референдум твърди, че тези пари всъщност са пари, с които България разполага. Аз не съм сигурен, че всички тези пари са от европрограми, от една страна. От друга страна, по отношение на парите, които ще чакаме от Европа в следващия период от време, тъй като ние трябва да мислим и в период отвъд няколко месеца насам, в момента в Европа се развива и се работи върху наистина безпрецедентен пакет от помощи. За да нашата държава да може да се възползва от европейската солидарност и от тези стотици милиони, ние трябва да изготвим национален план, който беше представен наскоро от правителството. Национален план, който среща много критика. Над 20 и няколко становища преброих на сайта за обществено обсъждане, които са тежко критични. А пък вчера, доколкото разбирам, Икономическия и социален съвет също много остро е разкритикувал Националния план за възстановяване и устойчивост,
казвайки, че той нито е за възстановяване, нито е за устойчивост. Големия проблем тук още веднъж и следващото правителство, което е даде, то трябва да разбере, че в тази криза, освен всичко друго, освен нейната драма и трагедия, в Европа виждат и възможност да форсират определени процеси на реформи, да ги обезпечат финансово и ще очакват от националните планове на страните те да бъдат именно такива. Не да вървим както до сега с още няколко метра магистрала или още два санирани блока, без да казвам, че това не е важно. Но по-скоро Европа ще очаква да види силни и смели реформи в областта на екологосъобразното развитие, в областта на реформата на правосъдната система, в областта на начина, по който изразходваме евросредствата. Такова нещо в националния план за сега не се забелязва. Ако приемам, че оцеляването и здравето на нацията са въпрос на национална сигурност и национален приоритет, ако можем така да кажем, липсва ли ви като парламентарна партия свикването по закон на консултативния съвет при президента? Това е въпрос към президента и мисля, че той наскоро даваше отговор. Ми консултативните съвети при президента, които са се провеждали досега, ние винаги сме участвали на тях и ще продължим да го правим, когато такива има. Но парламентът не може да бъде заместен от консултативен съвет при президента. Големите въпроси, които имат да се решават, те трябва да се решат в парламентарната зала. За съжаление, мнозинството работи по начин, по който не позволява на тази парламентарна зала да свърши своята работа. Напротив, повечето от работата, която върши в парламента, се превръща в скандал и много често, за съжаление, в лобистки поправки. Вашият лидер е санитар в болница Света Ана, разпозната е от пациенти. Колко от депутатите на БСП работят като доброволци? Вие доброволец ли сте? Аз самия също съм доброволец. Не знам колко са колегите. Мисля, че бяха над 30-ина, които под различни форми са се включили в тази инициатива. Последно и много кратко ви моля за отговор. ЦИК удължи срока за оферти за машините за гласуване до 7 декември. Ако се окаже, че никой не подаде оферта за закупуване на такива машини, какво ще се случи с изборния процес в тази му част, машинното гласуване? Нееднократно предупреждавахме, че такава вероятност съществува, че изборния кодекс беше направен така, че да стане възможно най-трудно въвеждането на машини. Ако се случи това, че няма наистина кой да ги изпълнява, за съжаление всичко, което сме казали, ще се окаже верно. Добре, благодаря ви за коментара в нашото студио. Крум Зарков, ефира на Още от деня. Останете с нас след прекъсването. Ще говорим за един нов проект на БНТ. Къде се крият корените на българската азбука и коя е основната причина светите братя Кирил и Методий да създадат глаголицата? По този път, изпълнен с много история, с много кодове, тръгна екипът на предаването България от край до край. Тук е авторът на предаването, моя колега Йордан Димитров. Здравей, Данчо, добре дошъл в нашето предаване. По скайп от Велико Търново ще включим професор Казимир Поп Константинов, с когото също ще допълним разговора по темата. Но първо за епизодите. 5 епизода, заснети в Рим, София, Солун и още на много места. Кое те провокира да работиш по темата? Ами истината е, че всъщност тези снимки са направени в годините буквално. Тази нишка, свързана с писмеността, българската писменост, винаги ме е вълнувала. Винаги съм искал да направя филм за Кирил и Методий, за тяхното наистина свято дело. И където и да сме били, в Рим, в Йерусалим, там където съм можел нещо от тази идея, от тази история да прихвана като смисъл, съм го снимал. И това стана един прекрасен обем от информация, духовна информация, която съчетахме с това, което заснехме през изминалото лято в Солун. Това е родния град на Кирил и Методий. И понеже темата е много актуална, темата свързана с българския език, този дебат дали трябва кирилицата да бъде призната от всички славянски народи като българска азбука, дали трябва да я наричаме по този начин единствено или просто тя е кирилица. Въобще тези разсъждения, тези
мисловни и духовни опити да се търси истината, ни провокираха и ни накараха да отидем там в Солун, да се срещнем с много изтъкнат гръцки историк, посветил живота си на изследвания, свързани с Кирил и Методий, човек с изключителен достъп до Света гора. И тръгнахме оттам, от глаголицата, от Кирил и Методий. Направихме връзка с кирилица, защото като че ли акцента единствено върху кирилицата, според мен не е много правилен, защото макар тя да е родена в българските земи, глаголицата е нейната майка. Духа на глаголицата е много важен. Тя е съкровена и много важна и ние не трябва да я отделяме от кирилицата. В глаголицата има много български дух, но всичко това ще се покаже в цели три епизода, които стартират от тази вечер от 21:30 часа. Освен с гръцки историк, за който споменаваш, ти се срещаш и с много български историци. Да, да, да. Защо Кирил и Методий създават българската азбука? Ще отговори ли твой филм и сезона на предаването на този въпрос? Да, да, защото всъщност много интересно. Тя не е тяхната азбука, глаголицата не е българската азбука. Интересно е кое провокира създаването, кое вдъхновява създаването. И там ще се опитаме да покажем, да докажем, че българския говор, българското наречие от онова време е изиграло много важна роля. Но за да не издаваме всичко и за да има интерес, нека зрителите да гледат филма. Всъщност, знаем всички, че Кирил и Методий отиват на тази си мисия в Великоморавия не по български път. България в последствие се превръща като част от тази идея на писмеността ни. А много хора забравят всичко това, забравят цялата тази история, по-фрагментарно я разглеждат. И затова искахме да покажем един по-общ поглед и да си дадем сметка колко е важен духът на глаголицата и кирилицата на тази писменост. Те са неразделни една от друга. Като казваш история, нека сега да се обърнем към историка в нашия ефир. Казимир Поп Константинов, професор Казимир Поп Константинов, здравейте в нашето предаване, професоре. Темата за делото на светите братия е огромна. Как да си обясним обаче желанието за присвояване, за разделяне на това дело, особено в контекста на политиката, която България води за обединение на територията на Западните Балкани? Благодаря ви. Добър вечер. Благодаря ви за поканата да участвам в този приятен разговор. И похвална е идеята на вашия колега Йордан Димитров, с когото се познавам достатъчно добре, защото имаме доста общи идеи, които тайно се надявам, че ще реализираме в следващите години. Защо всичко това се разбуни в последните години, дали това е една политическа игра или възкресяване на един много щекотлив въпрос, като костелив орех, като чилие. Не бива да забравят колегите от Северна Македония. Славистите също, за политиците не искам да говоря. Те се опияняват предостатъчно и имам така доста въпроси, но не са за един такъв кратък разговор. Нема те забравят или ще отхвърлят, че обединителя на българите през този ранен период, свети цар Борис, не е строил манастири, и в тези манастири да са прибивавали и са прибивавали свети Климент, Наум. Как ще отговорят на тези въпроси? Колкото до кирилицата, слушах внимателно разговора и разсъжденията на Данчо. Ще ме извини, че така се обръщам по този начин. Не е възпитано на пръв поглед, но кирилицата, той правилно каза, е рожбата на глаголицата. И това сме убедени по-голямата част от проучвателите и изследователите на Кирил-Методиевото дело. Кирилицата е надгражда от делото на светите братя.
И тук не бива да изпадаме в друга крайност. Като казвам, не бива да изпадаме, говоря за менталитета на учените, на изследователите, а не на политиците. Защото, как се казва, политиците да се занимават с политическата част от историята. Но историята не бива да се премълчава и да се фалшифицира в угода на хикс или игрек. Професор Поп Константинов, говорите много увлекателно, но ме провокирате да ви задам един въпрос. Какво остава неясно, какво остава забулено в тайна, в историческа мъгла от периода на създаване на българската азбука? Мъглата е много гъста, но гъста е за очите, които не могат да прогледат, да видят през тази мъгла. Няма мъгла. Това не е отрицание. Мъглата е създадена от самите нас. Имаме, аз като изследовател на няколко манастира, които са, чийто ктитор е свети цар Борис. Манастира при село Равна, Провадийско. Манастир, който е посветен на Света Богородица. На Света Богородица, манастира на Света Богородица, и така наречено условно от нас, княжески манастир в местността Теке Караач във Варна, където го проучиме с великотърновски студенти и колегата доцент Русина Костова и вече Бог да го прости Валентин Плетньов, където е създаден най-големият досега скрипториум. Т.е. място, съвременно, едно издателство, където се пишат, превеждат и орнаментират безброй не само богослужебни книги за новопокръстена България. И те не са току така в двата района, Северо-Източна България, където основното население са прабългарите, и в югозападните български земи в днешна Северна Македония, където пребивават куберовите българи. Професор Поп Константинов, благодаря ви за всичко това, което споделихте с нас. Надявам се да имаме и още поводи да разговаряме за българската азбука и за проектите, които прави БНТ. Ние ще завършим разговора отново в студиото. Данчо, кога зрителите могат да гледат тези епизоди, свързани с делото на Кирил и Методий, и какво съдържа още 10-я сезон на България от край до край? Започваме с Солун и с тази история, свързана с българската азбука. 3 епизода са, а след това ще продължим с една изключително интересна история, така наречения солунски случай. Ще видите как то не е любовна история, но една драма, лична драма, запалва целият Солун. И е свързана дори с това да се оттегли султана по това време. След това ще отидем и до Кавала. В нея са замесени българи ли? В тази българка, да. Българка, едно младо момиче, станала любима на един богат турчин с харем. Той искал тя да отиде в харема му. И оттам се развиват такива събития, които ние дори не подозираме. Почти не е известна в българската историография тази история. Професор Пламен Митев ме насочи към нея. Свързваме с историк, който работи в Солун по нея. Но много са интересни нещата и за българската азбука и език винаги си заслужава да се говори, а по този начин широк, мащабен и детайлен, по който сме го направили, смятам, че си заслужава да се гледа. Най-вече заради учените, които участват вътре. Наистина, големи имена. Всяка сряда до края на декември започва от днес сезона на България от край до край. От колко часа? 21:30 минути. 21:30. Много благодаря за този разговор. Така се разделяме. Останете с последният печели. От нашия екип благодарим ви, че избрахте още от деня. We'll be right back.